Здравейте на всички! Правя това видео, за да ви информирам за една измама в интернет, която доста често ми излиза като банер на реклама. Виждате, след две седмици мазане с гела, какво се получава. И тук дават съответно различни деформации, както и подагра, която и изтъкват като причина за появата на кокълчето. Рентгенова снимка преди и след лечението с гела, виждате, тук ясно се вижда, че има оперативна интервенция без импланти, както и корекцията на чукчето, виждате, тук също има, но това не се споменава. Изтъква се, че операциите са много тежки, много бавни, много ужасни, нали, просто тук с проходилки се ходи едва ли не, тежки състояния, проблеми, и вече виждате въпросния продукт, който магически реално премахва съответно всички кокълчета, изчезват магически. Това са абсолютни глупости, не се хващайте на това нещо, и ако го видите в интернет, просто ето виждате, след 25 дни няма и следа от кокълчето. Това е въпросния продукт, абсолютна измама. Моля ви, не го купувайте, не си харчете парите. Единствено и само оперативното лечение, направено по подходящ начин, може да коригира тази деформация. Благодаря за вниманието.